Когато си живял в недоимък, можеш най-добре да оцениш стойността на щедрите жестове, като този на Федерацията на жените, казват абитуриентите. Мисля, че е много добре, защото подпомагат на някои деца, които са в по-трудно положение. Това и тези пари могат да им помогнат. Дали за дрехи, дали за нещо друго. За такива жестове като този, мисля, че е нещо много хубаво. Като цяло всичките са организации. И още искам един път да ви благодаря от името на всички. За че успяха да назарада по някакъв начин, да им помогнат не само финансово, а и душевно, нали? Макар и животът им да не е бил никак лек, зрелостниците до един си поставят смели цели. Да учат, да се реализират в живота и да станат достойни хора. Не зная дали си представяте какво значи, колко труд е. Това са над 22 фирми, да се свържим с тях, да получим или средствата, или продукцията, която ни дариха. Това е действително голям труд. Дамите от нежната организация обявиха, че удовлетворението да направиш добро е несравнимо и винаги се заслужава усилията.